Здравейте хора, аз съм Марти и сега ще ви покажа как да направите забит меч в такова, аз забравих как се казваше. Сега ще ви покажа. Първо слагате Armor Stand. Ето ги всички нужни материали. Чакай, че забравих етикет. И трябва да определим, който е гръм. И сега слагаме меча. Хора, нещо не работи. Чакайте, наново ще го направя. Хора, нещо не става. Хора, това трябва да се обърне. Ама нещо не става. Хората за малко да видя, че съм си го записал в бележките на телефона. Какво трябва да напиша? Да, точно така е. Сега да се върнем. Хора, наново това ще кръст, наново. Само да го приготвя. Хора, ето. Няма да слагаме петото, защото ще гръмне. Клякаме. Опа, хора. Малко го прецакахме. Хора, ето са. И сега ще ни трябва полшанка за невидимост, такава, която я хвърляме И хора, ето това беше от днешното видео. Абонирайте за канала, лайкнете видеото. Чао!